Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Shadow of Mordor, където започваме една доста интересна мисия, където ще намесим и нашият приятел Смигълс. А така, усещаме го. Какво ми посочваш? Я да видим. Той намери нещо. Малкият Смигълс ще бъде спипан. Така. Ето ги следи от него. Охо! Тук обаче има човек в опасност. Сега вие трябва да умрете. Директна екзекуция. Ела тука. Прекъсна ми финишера и животно! Много мразят тъй! На тебе ще ти взема малката душичка. Кво ще кажеш? Ела тук. И готово. Къде отиде човекът? Той като гледам сам си избяга, браво на него. Така, да проследим сега къде отиде тази мишка. Леле, мале, вижте го къде се катерил, вижте му следите от малките краченца. Така. О, о! Бум! Ха-ха! Rest in peace. Така. Продължава на тук. Мале, мале, къде отишъл той? Още нагоре. Така. Катерим се. Не, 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 не от тази страна, не от тази страна, пусни се от другата. А така. Сега, сники бики лайк. И 3, 2, 1, бум! Айде, замина си. Съжалявам много, приятелче. Тук обаче има още. О, тук има работници, трябва да ги спася. Гледайте сега как се скача. Уху! Приключи курса. Сега трябва да ги размажа тия, за да освободя хората. Стой! Много мразя, когато идват по няколко човека едновременно. Не! Бързо! Той зад мен! А така! Уу, екзекуция! Това беше яко. Това го тренирах като допълнително, за да мога по-лесно да ги убивам. И готово. Хора, свободни сте. Няма да ми благодарите. Спокойно. За мен е чест да ви помогна. А сега да открием Смигълсчо. Този маник се е запътил към една интересна пещера. О, ето го! Бързо! Да го хванем! Газ! Газ е него. Явно не се е измъкнал. Оле-ле, мале. Това какво трябва да е? А това е за хелта. Леле, мале, кога успя да пробягаш това разстояние, приятелче? Нали знаеш, че ще те спипам? Така. Тук си оставил нещо, я да видим сега какво е то. Някакъв амулет? Оу, оу, спомените ме поглъщат! Бум. What manner of spell is this? A loss in Talion. You remember? If you broken images, yes. Now I wish that I didn't. Your family was perhaps that pain is what connects us. Добре. А къде отиде? Ааа, чакай, ние те забравихме теб! Моя се нервира. О-оу! Що за създание е това? Бум, главичка! А, няма! Спокойно! Бързо! Бързо след малката мишка. Така. Тук съм.
А той се скри, обаче орките идват за нас. Така. New Hunter enemies, окей. Тук имаме малък звяр, който... Не, не, чакай му, остави го. Искам да се има... Пичове, знаете ли, че ми пречите в момента? Отзад! Ооо, да! Главата! Чакайте, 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 трябва да взема... Бързо, бързо да взема от това! Не! Разкари се, бе! А, те го убиха! Супер! Благодаря ви! Значи ме улестихте! Я, той ще хвърля! Ела тука, бе! А, все пак му цели! Демит! Къде от... А! Я ела тука, смигълщо! Този сам не си говори! Мале, какво коренче имаш? Ще ме нападнеш ли, бе? Леле, мале, това ще ти е най-голямата грешка. А, не, опита се да избягаш. Оле-ле, ухапаме ти, изрод малък! Какво животно е това? Май не си чувал за четка и паста за зъби, а? Спри да го повтаряш! И мишока избяга. Абе, този нали е дух? Защо не влезе вътре? Сега получих една ability точка и смятам да усвоя умението, когато дам counter attack на енемитата, те да бъдат нокаутвани за малко, така че нервам го. Отключих нов Forge Tower, което значи, че от сега нататък ще имам Fast Travel и ще мога да идвам до тук за около секундичка. Вижте какво си открих! Уху! Имам си кученце! О, да! Трябва да го доминейтна. Окей? Ти вече си под мой контрол, звяр такъв. И сега тук мога да видя какви атаки имам. С левия бутон ги нокдаунвам, с десния ги хапя. И освен това, като задържам десния бутон, мога да използвам рейндж мода. Добре, тук имаме мисия, където трябва да дефитна Ота Флешбърнър. Ето го и това, приятелче. Ами, да се захващаме за работа. Ето го и него! Оу! Този изглежда страховит. Чакайте! Хедшот! Бум, още един! Още един! И вече нямам елфшот, супер! Така, къде ми отиде догето? Ах! Това куче избяга! Добре, те ще ме хвърлят. Смятам малко да побягам. Оли-ле! В края видяме. Сигурен ли си, братчет? А? Сигурен ли си? Какво направи ти, бе? Чакайте, чакайте, чакайте. Този е луд побъркам!
С какво стреляш ти, бе, човек? Трябва ми елфшот, трябва ми елфшот. Нямам. Тук има малко цвете да се хилна. Демит. Чакайте. Тук има друг звяр, който мога да го използвам. Така. Аз съм минал обжектива, бе. Защо ми е елфшота тогава? Ами нека го използвам върху него. Айде една глава. Айде още една глава. Айде трета за щастие. И свърши ми. Еми, ражби! Ела тук, бе. Да видим сега каква руна ще получа от теб. Recover 5 health on headshot kills. Супер! Чакай са! Ти пък откъде се взе? Добре, еми 2-1. Искам ти душата. След това искам да умреш по възможно най-бързия начин. Така. Време е за малко глави. Опа, пропуснах. Чакай, бе. Бум. Оу. Искам да те довърша на ръка. Ти пък не ми даваш. Hate of defeat. Ти да не се побърка, бе. Добре, давай атакуй ме. Ела ми сега. Гледайте. Този не ми дава да го атакувам. Ми, тогава лъкчето ще играе. Бум. Нямам фокус. Лошо. Дай ми да те ударя, ти животно такова. Много е лош. Нали? Погледнете го! Тогава ще играем по моите правила. Ще те изморя по моя начин. Няма да ти дам да се регеннеш и за секунда. Добре. Ааа! Регенва се! Добре. Тук виждаме една интересна мисия, която ще ме накара да покажа своите умения с лъкът. Трябва да убия 10 човека с моето лъкче. Така. Един. Двама. Сега от тази страна. Проблема е, че са от две страни. Опа, избързах. А така. Сега ми трябва... Опа, не! Не се качвай да си взема стрелички. Така. Къде сте, бе? Вие от тази страна ли сте повече? Уляля! Абе, обаче те си действат бързичко, а? Не ме чакат. Еми, както искате. И аз тогава няма да ви чакам. Така. Колко станаха? Двама. Изи пизи. Опа. No more. И. Последно. Бум. О, това е било само обжектива. Иначе трябва да ги приключа всичките. Окей. Както кажете. Изи пизи, лемон сквизи. Така, тук започвам последната мисия за този клип. Така че да видим каква ще бъде тя. Оу, ля-ля! Къде си криш, бе, приятел? А не, това всъщност не е човек дори. Ето го! Ето го! Опа, екзекуция! Така, направо ще мина да си го взема. Тави нагоре, катери се. Покажи своите маймунски умения. Не на тази страна. Ето така, пикъпвам те. Супер. Сега,
Слизам от тук. И... О-оу! Не! Стрелнах без дискам. И тези приятели ме видяха. Ей, сега вече ще стане меле. Hello! Пум! Екзекуция. Дай си душичката, сине. Опа! Чакай! Устрелят ме! Трябва да сваля арчерите. А, те са ми сизат. Супер! Бум! Да спасим този човек и минаваме към следващият. Ама! Опа! Ти май изчезна! Сега и твой ред. Е, колко сте ми леснички само. Така, ела тука. Свободен си човек. Тук имаме кученце в клетка. И този направо ще го освободя. Опала. Не си ме видял. Е, край, видя ме. Лека нощ! Чакай да го свобода! А така, готови сме с мисията. Сега пред каквото искате. На свобода, зяр! Изяж ги! Хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако и така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и в речелияхте. Бай-бай!